Здравейте, мили мои, за втора поредна събота имам удоволствие да ви поканя на моят YouTube стрим. Бъдете там, точно в 8 часа игрите, които ще играем, ще бъдат The Long Drive, Монбазо и, разбира се, нещо друго по-късно. Днеска ще пусна една анкета в YouTube канала, в която ще ви покажа няколко игри и вие ще изберете коя, в какъв ред да играеме. Мили мои, очаквам ви точно в 8, точно тази вечер, събота вечерта. Заповядайте да си поговорим, да си позабавляваме, да поиграем и да прикараме едно готино време заедно. Бъдете добри, бъдете отговорни и ще се видим до вечера в 8 часа. Аз ви чакам. Айде, чао!